Здравейте, приятели, аз съм Огаро, добре дошли в LA Noir. Продължаваме нашата поредица и днес мисля да се гмурна малко по-надълбоко и да се впусне в разследването на един малко по-труден случай, а именно отиваме на директно на малко по-различно и по-възвишено бюро. Както знаете, в началото започнахме като патрулиращ полицай, след това ни назначиха на трафик полицай, а именно да правим всичко свързано с... да разследваме всичко свързано с коли, кражби на коли, състезания. Сега обаче мисля да дойда ето тук. Имаме Vice Desk. Vice означава лош навик и реално ще става въпрос най-вероятно за проституция, наркотици и всякакви такива неща. Последното е Arson. Тук предполагам са доста трудни. Тук става въпрос за умишлени палежи. Така че идваме ето тук на Vice Desk и сега ще минем една от тези двете мисии. Голият град, Reefer Madness. Ще си избера първата, тъй като предполагам са малко по-трудни, а все още развивам моите детективски умения, така че да, нека да започваме и искам само да ви кажа, ако не сте си направили чай да си направите, защото това е като едно малко филмче, всеки един епизод ще бъде различен случай и за всеки един епизод, дори да не сте гледали предишния, вие може пак да го пуснете и да гледате как разследвам тези престъпления, защото наистина играта е направена страшно добре, играта е направена много добре, играта е направена като един филм и мисля, че си струва за това. Приготвите чайчето или дори ако не искате чайче, да пърсите една чаша вода, трябва да бъдете хидратирани. Така че да, Reefer Madness. You know a Freddy Calhoun? Freddy Calhoun? Sure, I know. Freddy needs money to get out of town. Says he's prepared to blow the whistle on a primo reefer distribution ring. Reefer. Says he can. Has he said how much it's going to cost? $50. And the department will front me the $50? You can put in an expense claim. He's over at Mike Lyman's on Hollywood Boulevard. Wow. See what you can find out. Добре, значи някакъв пич иска да издаде някакви пичове, които продават марихуана. Reefer по принцип е жаргон за трева. Доста често се използва в едно време като цяло. И този пич, за да издаде тия хора, иска само $50. Окей, предполагам $50 са много пари като за 40-те години. И да, сега отиваме да му ги дадем тия $50 най-вероятно. Пича предложи просто да го хванем тоя пичага, без да му даваме пари и да изкараме от него това доказателство. Чакайте бе, къде влязох тука? Брифинг рум. Не искам никакви брифинги, извънредни брифинги по телевизията от сутрин до вечер заради короната. Искам да излизам от това място. Малко е объркващо. И пича беше тия $50, аз ли трябва да ги дам, да не съм направен от кинт? Няма ли полицейското управление да ми даде тия $50? Аз влязох в мазето. Ари, откраднеме нещо от тук, има някакъв трезор. Окей, нека да излизаме. И да го видим този информатор в кавички. Някакъв пич просто му трябва да прида се разкара от града и по-добре ли ще разкара от града, ако ще издава някакви мафиоти, които продават. Ууу, я вижте тази кола. Между другото, нещо, което вие ми казахте в коментарите и научих е, че мога да скипвам пътя. А именно мога да се кача от дясната страна и този пич да ме закара от там. Нещо като fast travel, само че на мен ми се кара. Вижте колко готино изглежда тази кола. И онова бушче там изглежда готино, но тази кола просто изглежда готина и бърза и все още искам да покарам малко, да ги блъскам, да ги трескам. Независимо от това дали ще си плата след това щетите на колата. Искам да карам кола и да тествам колите и физиките. Наистина това не беше умишлено и току-що човека ми напомни, че ще си плати за всяка дръскотина. Е, това е малко повече от дръскотина, ама ще се оправим. Уя скокче! Е така. Определено имам пари, а ти мухвай, защото ти с мене ще кажа, че ти си ме разсел и заради това съм се блъснал! Наистина искам да проверя. Вау. Емблемата е хвърчиво във въздуха. Rockstar Games, мислих, че полирате игрите. Я да видим. Искам да видя колко може да издържи тази кола. Имаме готини сирени между другото. Това е кола под прикритие. Тук си говориха някаква история, която като цяло не беше от някакво голямо значение. Сега да го видим топич, който ще издаде уж някакъв огромен кръг за разпространение на зелето на дявола.
Кой е той? Ти ли си? Ти ли искаш 50 лева? Колко са били 50 долара през 40-те години? Някой ако знае, между другото, може да каже, интересно ще ми бъде. Не, че не мога да го гугълна, ама пишете коментар, че другите пичове да го видят и те да знаят. Не само аз. $20, брат. Ще му дадем 20 или ще го заключим? Добре, тревата идва от Тихуана. 50 паунда на седмица. Халюцинираш ли, брат? Имена давай. Хуан Гарсия. Обича оръжия. Do me a favor, Freddy. Spend the money on a bus ticket. You can't last forever on a snitch. А така, ако си такъв плъх, по-добре избягай от тук с тия пари, защото няма да оцелееш много. А пича, при който отиваме, реално в тази къща се укрива тревата и там, между другото, пича обича оръжия, така че трябва да внимавам. Аре, откладаме някой друга кола, писни ми да карам тая. Шеф е пише открадната, да надявам се да ни удържат заплатата. Ще кажем, че някой да я нападнам. Вземе да вземе тази тука. Ще продам по-ше за скрапта, ако изгориме поне нещо да си върнем. Добре, отиваме в тази резиденция на този пич, където ни казаха, че реално складират дяволската зелева селата. Не знам. Това го направих нарочно, признавам си. Съжалявам, има ли хора между другото, които от вас се дразнят, че аз карам като джигит, защото това е игра, която трябва да е ролплей. Това е игра, в която ние сме агент, ние трябва да се държим и да спазваме законите. Ей, освен ако не разпитваме някой, тогава мисля, че мога да му набием по един ваше мара, но дразни ли, когато се блъскам в тази игра? Аз просто искам да гледам колите, защото по някой път, вижте колко яко се чупат, мисля, че му изпаднаха гумите току-що. Не, не му изпаднаха гумите, обаче той се запали. Окей, ако го дара още един път. А дали ще гръмнат колите? Ама той умря. Не, не е умрял. Ама той умря, ама. Ооо, съжалявам, братле. Искам просто да тествам колите. Ооо. Само знам, че гумите изпадат, е така, когато ги блъснем прекалено здраво. И много е странно, защото някои коли, когато ги ударя, изглежда сякаш се огъват, както колите се огъват в GTA 5 и GTA 4. А тази игра е след GTA 4, само че все още не знам дали моделите не са фиксирани. Говоря за демидж моделите или просто се чупат на случайен принцип. Ето тази сега изобщо не се огъва. Май малко се огънал тук. Абе, не знам. Окей. Разбрах, че някой от вас вече се дразни. Сигурен съм, че има такива. Ще гледам да не ги блъска много. Но е забавно, признайте си. Интересно ли е на вас? Бам! Да видите как се чупи е това. Да скочи ето от тук. Е така. Грайнд на оградата. Вау! Вижте как се вижда отдолу под двигателя. Бам! Та ограда се разшировах, че не мога да я изчупя. А този стълб мога ли? Да! Вау, окей. Все още. Стълба се чупи по-добро, отколкото се чупят стълбовете в Watch Dogs 1, например. Там е много смешно. Дай, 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 уууу! Сега правя понички, после отивам да ям понички. Живота на полицая, бейби. Окей, тук складират стоката. Нека да видим какво става. Опа. Е, ти как знаеш, братле? Как знаеш, че ние сме агенти? Да не бе, он е да се разбрал с тях. Не. Тия така си напотяват сами, няма смисъл. Браво бе, точен. И колата ни винаги е оправена след кациновете. Ей, то, Томсен, по-добре да ми го дадеш на мене. О, знаете ли какво ще направя? О, ще го убия, он е там в лаво. Ще изтичам към къщата и ще разтрам другия с Томсена. Искам да бъде интересно. Дави, преди да се изправим, дави, бърза. Така, дави, Томи, бейби. О, тук има и пушка. Не можем да взимаме оръжията по време на... Когато няма никой, който да ни стреля. Затова исках да избягам от тук и да взема Томито. Томи гън, бейби. 1452 е то адрес. Окей. Сега почваме с разследването. Един са го покрили и явно главата му е излетяла. Nice.
Да, да, вие си разкарайте, няма какво да гледате. Най-много да се травмирате. Окей, я да го видим то са. Нещо, което ще ни помогне по джобовете. Монета. Сребърен долар, който не е в обращение. Интересно. А, ние не го върнахме, ние си го прибрахме в джоба. Да не би имат някаква колекционерска стойност. Така, все пак платихме $20 от нашия джоб. Добре, че не бяха 50. Джоан Гарсия Круз. Това тук има адрес, обаче не изглежда сякаш човека живее тук. Може да има друга къща. Тук е някакъв склад за наркотици. Ами друго не вярвам да има смисъл. Пошто му гледаме главата. Мъртъв е, няма да проживее. Айде, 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 айде. Тук трябва да има някаква разкрита стока. И аз ще я намеря. Ярвим, по е това. Между другото, мисля, че сега е доста добър момент. Това какво е, някакъв наркотик или някакво селище в Испания? Никой не знае, някой име Масангай. Добър момент е да ви напомня, че ако искате да подкрепите мен, каналът ми и като цяло нещата, които правя, може да пазарувате в desktop.bg с промокод Лагаров. Ако си купувате нова мишка, клавиатура или компютър, дори тя да е намалена, все пак ако искате да ме подкрепите, можете да въведете моят промокод. Благодаря ви и за Amazon.bg също. Линк ще оставям долу в описанието. А сега нека да продължаваме към играта и да видим какво друго можем да намерим тук. Недояда на манджа. Окей, това не ни трябва. Може би в тия кашони има нещо, само че не ми дава да ги цъкна, не ми дава да ги разгледам. Не да видим ето какво става. Ау, револвър, че? Някакво да го гледаме този револвър. Това не изглежда на нищо. Не, братле, изглежда на револвър, е така. Как така ще ми кажеш, че не изглежда на нищо? Аре, стига. Доматена супа. Оу, добре. Не ли някой ете регулярни мили? Junkies feeding on popcorn and grasshoppers living on soup. Николи не яде нормална храна. За какво е толкова много супа? Добре. Е, та кутия тук ми е съмнителна. Да не би да пакетират в тия кашони нещо друго, освен супа. Това ще разберем. О, тук има Jesus! Jesus! Видяхте ли? Има Jesus, обаче Jesus не ги спаси. А? Така, тия пичове не искат, явно много обичат супа. Супа само 12 цента. Или 10 пакета, 10 консерви за $1. Звучи като оферта. Окей, я да видим, мога ли да го разгърна това по някакъв начин? Не. Опа. Гардероб, който не се отваря. Този телефон мога ли? Мога ли да набера някой? Operator, give me dispatch. Putting you through now. Phelps, 1247. Така. Аз съм Phelps, baby. How could I help, detective? I need an address on a Parnell Soup company. Реално се усъмнихме поради факта, че има толкова много супа тук и се обадихме в момента на нашата агенция и им казваме да ни дадат адреса на завода на супата. Така че да, нека видим тук, дали сте ми оставили нещо в хладилника, пичове. Най-много някоя глава да намеря там. Не, за жалост няма глава. Това са 50 AMO патрони за пистолет, които не ни трябват за момента. Освен ако няма нещо вътре в тях. Ей, някаква книга. Повече пъти има някакви неща в тия книги. Хъп. Някакви скици. Трябва ли да посоча нещо тук? Не, просто трябва да ги разгледам. А, това ми харесва много. Окото ме кефи. Всичко ме кефи. Има ли друга стая? Искам да разглеждам какво са драскали тия пичове. Ева, че си рисували така. Окей, явно нищо не мога да направя тук. Зелена книжка. Испанско-английски речник би трябвало да е това. Дикционарио. Дикшенари. Окей. Няма кой знае какво тук. Може би да видим задния двор.
Let's check it. Тук отстрани няма нищо. Та кофа. Не. Гаража. Гледа, не се отваря. Доста добре поддържан двор. Няма никакви проблеми, като гледам. Колко шарник даже има. Ей! Всички кошки на земята! Ама чакай, вие вече сте на земята. Да не сте се разлетяли. Буквално ще отлетяли. Няма ги. Къде ще го кошките? Какъв е този параван тук? Още кенове от супа. О! Вау. Чакай. Подскачаш като момиче. Аз ли? Извинявай. Изплаши ме. И ти кога беше отвориш, ще се подскокнеш. Клоните ме плашат. А, така, прибери го някой след това да подскочи отново. Кво е това? Царевица за кокошките. Голям оптимистико, братле. По-добре да го глеждам, отколкото да седа като тебе с кръстени ръце. Това са пирони. Ако може ги изсипеме. Не, тук няма нищо. Има още една консерва. Вау! Окей, сега вече се натъкнахме на нещо. Добре. Ха-ха-ха, то ще чулих къде е. Къде е стоката? Къде са крили стоката тия пичове? Повече супа. Бате, кой си крие супата в тайно дело е така в кокошарник? Това е тази книга. Суперната компания на Парнел. Дневник с доставки. Има ли някакъв патърн? Това са доставките. Абе, кой доставя през няколко дена супа за $2000, бе, хора? $2000 през 47 година? Това е несериозно. Вижте, постоянно има за по 2000. Еми, бате, идва от Тиджуана, идва от Тихуана. А информатора ни каза, че коза... Тревата, идва от... идва от Тихуана, ами, нека да го маркираме това. Тия доста сериозно доставят. Ще кажем на гранична полиция, сега ще ги пандизиме тия, какво си мислят? Let's wait and see how this plays out. 47 година, да не сме някакви либерали тука. Окей, я да видим какво има. Какво е това? Още една речка, хора, тука май пак ще влизаме някъде. Че, какво? А, не, това е отварачка за консерви. Let's get it! Окей. Знаех ли, че няма за какво да си поръчва толкова много супа? Като за 12 цента, това майче оферта. Damn, son. Не разбирам как са цените, обаче... Добре. Тук няма супа, хора. А, Пич, ти можеш ли просто да вземеш и да го разклатиш и да видиш, че то не е течно вътре? Тук да не излезе някаква прокиснала супа са. Е, отваряй. Йъми! Това какво е? Някакви странни бомбони и сладки? Не разбирам, колега. Окей, ами... Хора, всичките консерви явно са пълни с супа. Какво правим, шефче? Какво правим, са? Отиваме в супената фабрика? Май най-добре така. Мога ли да говоря с тебе? I'm at a loss. Точно така. Къде друга да ще ходим? Хора, играта е много яка. Този кейс ми върви, между другото, искам да си призная нещо. Вчера опитах да запиша епизод. Ставаше въпрос за трафик деска. Отново разследвах кражба на кола, обаче се провалих. Буквално се провалих. Играя го през цялото време доброто ченге и бях... Хайде да кажи информацията, ние няма да те натягаме. И не се получи, те се измъкнаха. Затова сега ще го играя лошото ченге. Така че, отивам в тази супена фабрика и ако някой... Мога ли взема колата с трупа отзад? О, аз се качих от ясната страна. Ама, окей, добре. Ами, супена фабрика. Аз ще ги видим тия. Имахме още някаква дестинация. Тя на къде беше? 20th Century Market. Това е някакъв магазин, който видяхме, мисля, че от вестника. Уу, я гледайте по кабрио. Много ми се кара унази... Сори. Уу, и това има сирена. Юпи. Айде ще карам нормално. The confidential magazine is right. And Bugsy is on the slide.
You read that stuff? I wouldn't say it to his face if I was you. That is one hot-tempered son of a bitch. Ще карам като шефа на пътя. Ще видя дали някой се удари с мене. Ей, чакай, кога се затвори задният капак? Това ли е фабриката? Суперната фабрика на Парнел. Само супена ли е тази фабрика? Е, сега ще видим за какво става въпрос. Хей, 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 лош ученге в града. Ако не намира нищо тук, ще им открадне и ще ми щупа кулите на тия. Ще ги вандализирам. Какво става, бе? LAPD. Who owns this factory? На кой е тази фабрика? Мистер Парнел. Howard Parnell. I'll let him know you're here. Please, take a seat. If you don't mind, we'll come with you. Howard Parnell, това е шефчето. Аре, заведи ме. Идвам с тебе. Да не се окаже, че ще ми да ми кажеш, че няма да го има и той да избяга от някъде отзад. Писта ми от такива плъхове. Доста добра атмосфера има на това място, между другото. Хареса ме. Много е модерно. Кът за годината, в която сме. Ти е ли секретарката, бе, скъпа? Какво става тука? Ти ще ми кажеш какво става тука! Стой там, днеска съм лошо ченге. Даже го наричахме фат нещо си. Няма нужда да съм груб ли? А има ли нужда да имам марихуана в супата ми? Може да ме обвиняват така. Намерихме 30 консерви. Я дай да видим тук служителите. Нямаме какво да крием. Can you bring me in the current employee listing? Ще виж, няма да мърнеш от тук. Here it is, Mr. Parnell. On the desk, please. Господин Парнел. А, колко е скрипи усмивка! Не ме пипай, моля. Така... Хъп. Any name on that list that rings a bell? Някой има кое да ви говори. Ами оня там беше AJ, мисля, че от който идваха доставките. Ама сега ще видим AJ. По-друго имахме. От тук нищо. Джордж Гарсия Крус. Гарсия Крус имаше такъв. 1452. Това е същия адрес, който бяхме до сега. This is familiar. 1452 North Las Palmas. A Jorge Garcia Cruz. Добре, а сега да го разпитваме с въпросите. Първо да го питаме за компанията. How are your sales, Mr. Parnell? Just fine and dandy, son. We're entering a new era of prosperity. I hope you're both big soup eaters. Компанията се развива, просперираме. Ами окей, а пич, както казах, ще го играя лошчинге. Изобщо няма да се мазне, брат. Направо го натягаме. Mr. Parnell, do you know what kind of trouble you're in? Come clean with us. Okay, so things are a little flat. Да се осъзнаеш. We're deciding whether to lower production. It's taken a while to adjust to not having any military contracts. You know, we sold Uncle Sam 5 million cans of minestrone. Добре, пиша, беше ми окей да ви кажа честно, не ни върви много, защото вече не снабдяваме военните с супа. Преди продавахме по там еди колко си милиона кена. Добре, сега да го питаме за консервите. The factory sealed cans we found suggest a very professional operation, Mr. Parnell. We're looking for an inside man. I know nothing about this. I want this stopped as much as you do. Не знам нищо по въпроса. Питахме го дали знае някой съмнителен, може би някой вътрешен човек. Не знаеш нищо по въпроса ли, брат? И аз сега очакваш, ако знаеш нещо по въпроса, ако той в момента знае нещо по въпроса и аз му кажа, окей, вярвам ти, така той ще спечели. Хора, ние правим в момента, разследваме, затова ще го натегна! Криеш нещо. Ще разкосиме всичко тук. Depending on what you call a misdemeanor, we might be prepared to turn a blind eye. The truth is, I employ a lot of illegals. No one wants to do menial work anymore. Most of my factory staff are wetbacks. The local blacks and Chicanos all want jobs in the aircraft factories. Presumably because the pay is a lot better.
Добре, ами значи призна си, че наема доста работници нелегално, главно мексиканци, защото никой друг не иска да работи тука. Добре, ами познаваш ли Круз, братята? Ever heard of Juan Garcia Cruz? Not that I know of. He has a brother employed here. You know him? We employ large numbers of Mexicans. I'm not familiar with them all. Не ги знам, много мексиканци има. Добре, чакай са. Еми, да го натегнем ли? Е така, не знам дали да го натегнем или му повярваме, защото... Просто ще го натегна отново. Лошото ченгер до край. That's funny, Parnell. He has the same address as his brother Juan. О, цели го. Less than an hour ago. Значи, you better give me something. Аха. Look, I'm not involved in this. Преди малко сме били брат му. На един от работниците тук. There's an investigation going on into property. Juan. Like a guy shouldn't be able to turn a buck while the war is on. I'm sure thousands of dead Marines sleep soundly knowing that you did okay. Ами, окей, реално пича ни казва, че не знае нищо. Но... Inside Man George Garcia. Чакай сега, аз мога ги обърках. Значи има двама брата и ние сме го гръмнали. И сега ще го питаме равно дали този брат му, който работи тук, не е някакъв вътрешен човек и той не прави нещо под масата, тайно скрито. Tell us about Jorge Garcia Cruz. Jorge? I had no idea of his last name. Дори не го знаех последното име. His team does daily maintenance on the conveyor belts and cookers. Оправя машините, тоя пич. Какво да му кажем? Пак ли го натегнем? Като го натегнем и гледаш да работи най-много, защото го стряскаме и той ни каза информация. Добре, няколко пъти го стреснаха и ни каза информация. Реално, може би ако продължи да го правя. Аре този път ще му кажа, ще му повярвам и ще го помоля да ми каже още малко. So he's here now? No, maintenance is at night. А той рано ли... Да. Around midnight. He would usually come in around 9 p.m. and have everything ready. Пише работи нощна смяна и сега не е тук обаче. Окей, тук е доста... доста добре, 4-4. I hope we won't have to shut down the line. No, nothing like that. Айде да ни покажеш малко ста за вода. Няма да спираме производството. За сега си чист, братле. За сега нямаме доказателство срещу тебе, ама ако набараме, ще имаме, няма да излежеш, брат. Интересно ми да видя вътре. Ууу, колко яко изглежда тук. Виж, това е завора за супа. Правят супа за половина Америка. Напомня ми на тези консерви на Хайнц с супите. Виж, че имаха такива. Мисля, стилът е същият. Стилът на Хайнци като както е бил всякога, още от 30-те или 40-те години, просто old school стил. Като тези плакати, които видяхте по-горе. Не знам, тази атмосфера на това време е доста интересно. This is where the produce comes in. We peel and sort all of the vegetables and add them to the line in regular quantities. Добре, тук подготвят зеленчуците, както виждате. Мият ги, белят ги. Добре. Report water. Мокли да научиш, вземи да научиш нещо. Айде ще мотна. Тук ги кълцат. Айде, тур на завода! Factory tour! This is the hopper. Which boils and purees the vegetables. The other hopper is for the pasta. Oh, тук се прави супата. Тук ги върват и ги правят на каша. Aren't you Phelps? А нагоре, искам да видя горе, фой, искам да видя гледката. The soup is labeled automatically into cans. Next stage is labeling. I'd like to see the packing and dispatch area, if you don't mind. Sure. It's over here. Follow me. Тук идва консервата и тук ги затварят, тук им слагат капак. И е тук излизат с капаци. Сърджио, къв си ти, бе? Той пише отговаря за доставките. Ти ще има какво да кажеш, ще видим. Ще има някаква книга с доставки, я по-добре да видя тази книга, преди да съм говорил дори с него. Или направо да говоря с него, а? Hey, Shifcha. Can I have a look at that coin? Sure, why not? Oh, пише си подхвърля същата сребърна... Silver dollar, right? Сребърен долар.
Yeah, that's right. Който не е в обръщение. The markings on it say it's been taken out of circulation. Maybe. I'm not trying to buy anything with it. I like it. Носи ми късмет, не се опитвам да купя нещо с него. Какъв ти е проблема? Проблемът ми е, че намерих същия преди малко. Do you have access to the canning area? I do. But I keep to my station. Loading and unloading. Don't care much for soup. Те ще кажа, че само опакова консервите, има достъп до мястото, на което се пакетират, но той не ходи там. Ами... Лошо, Ченге, бейби. Sergio, if you don't give me something, I'm gonna go to immigration services and have you deported. Не трябваше това, май. I get a shipment once every two weeks. Ernesto does the driving. I don't know his full name. It's delivered here at night, or he gets it canned up. Here gets sent all over the country. Добре. Натегнах много и пича беше просто ни каза ни как работят доставките, идват тук взимат супите, обаче не ни каза нищо друго. Не знам дали си изиграх правилно картите тук, обаче какво ни остава? Ярвим тефтерчето, каква локация друга имаме? Имахме някакъв маркет, имам още работа тук, да? Ти някаква книга щеше да ми носиш? We're a family company using family recipes. We don't know anything about dope rings. Окей, бумър. Няма да ти развора репутацията. По-скоро мокни, защото ти развора репутацията още сега. О, със сигурност, ако отворя тази консерва, няма да има това, което имаше по-рано. Ще има просто супа. Спокойно ще си платя, не ме гледайте така. Даже бих изял. Какво очакваше? Точно супа! Гладен съм! Аре мука, не ми се полигравяй! Ще се върнем пред носа да проверя. Окей, okay, добре, ами... Аз за някаква книга чух преди малко, ама нещо... Какво става с тази книга, аз не разбрах. Аз май това не трябваше да го натягам по този начин, май стана грешка. Добре. Тук ни трябва още нещо да намерим обаче. Нямам идея какво е. Може би да се върнем там горе или... Няма нищо. Остава, излизаме ли? Та си бачка. Ти в пещера ли живееш, бе? Аре затвори двете врати, ти излезе последен. Какво правим? Помогни ми, наистина нямам идея. Take a look at the delivery book. Къде е тази delivery book? Съжалявам. Съжалявам, че не го видях малко по-рано. Добре, търсим нещо, което се повтаря в доста големи 15, 20 calls. Ама само едно 20 има, не се повтаря. 15, 15, N Highland Avenue. N Highland Avenue, е това е. What's going on, Parnell? There's enough soup going to this place every day to feed a company of marines. Толкова много суп идва тук всеки ден, ще нахрани всичките военни. За какво говориш? Аз ще видя за какво говоря, брат. What do you know about the 20th century market? Nada. I get the orders from upstairs. I send the goods where I'm told. And you don't know Juan Garcia Cruz? No. Not me. Не познавам Гарсия. Лъжеш, брат, има същата монета. You're a liar, Sergio. You're in it, and I'm gonna break you for it. You're loco, Placa. I got nothing to do with Juan Garcia. Помислите, че изиграта. Аз съм сигурен, че в момента е така гледате и ви е много интересно. Буквално съм сигурен, е така. We found a matching silver dollar on Juan Garcia. Защото на мен ми е. What are the odds of that, Sergio? Juan and Jorge are brothers. They're cousins. Work for some evil gabacho. Ooh, the guy is gabacho. He gets out the silver dollars. But he gets me a list of deliveries every morning.
20th century is always on. Check the chest trust, though. Shut for today, and I don't take you in. Do we have a deal? Do I have a choice? Не, в момента нямаш избор. Просто мукаш, братле. That's it for now, Sergio. If we need to speak to you again, we'll put in a call to Mr. Parnell. Окей, ако не питраш, те повикаме. I guess. Значи имало някакъв... We will be in touch, Mr. Parnell. It is imperative that things appear as normal here. Keep an eye on Sergio in case he gets sent to the човек, който им дал тия монети. You're going to overlook my little immigration problem, aren't you? Няма проблем, ще си затворя очите и за нелегалните работници без договор. Няма проблем. Добре. Значи той има някакъв пръст тук с доставките и ни даде... Не знаех, че свежа зеленчукова супа може да мириш толкова гадно. Защото не е свежа, това е разликата, братле. Окей, тия коли не ми харесват, нека да откраднем някоя, като истински... детектив. Чакай малко, бе. Чакай малко, бе, тази кола не са... Абе, стига си свиркал! Я слиза от тук, са. Слизаш! Искам кабри обаче. Полиция, брат, ще я върна други ден. Добре, сега... На тоя маркет. Значи на тоя 20th Century Market карат яко доставки. И може би точно там карат доставките, които не са супа, но сега ще видим. Я да видим, тук искам да експлорвам. Добри спирачки. Абе, нали ще гръмнем бензиностанцията, ако се забия с нея? Честно казвам, не искам да фейлвам мисията, така че... Не знам къде ми е последния чекпоинт. Ще го пробваме някой път. И как перка тоя. Дай, малко офроуд, искате ли? По-рано карах, окей, мога да си го позволя. Оп! Давай, изкарвай, дай. Музиката е много чил и в момента ще се пее и ще говоря някакви места, защото просто не искам да бъда копирайтър. Ай, не искам да я спирам, ай така като за бекграунд нойз. Съвсем тихичък. И вече това не разбираме какво се пее, така че... Оп, сори! Сори, не съм расист, не искам да те блъсна. Не те блъскам заради това. Искам да удара някоя кола така, че да изпаднат гумите. Е така. Много ме кеп как се разпарат колите. Колата ми обаче... О, не върви, двигател се развали! Чао! Мога ли да се бия с хора по улиците? Мога ли да вада пистолет? Не мога, това не е GTI. Макар да има механиките на GTI и на мафия, не можем да правим мизерии. Че, ти май си подпинал малко, бе! Или си консумирал от супата? Супата. Не, няма да му взема колата. Пиче, на тебе вече ти взема колата. И ако мога, бих те набил. Къде ми е шапката? Аре слиза от тука, какво се... Мале, какво се случи тука? Окей, пичове, ще намалим мизериите. Ще се фокусираме малко повече върху играта, просто ми е. Просто обичам такива игри. Макар и замисъл на тази игра да не е такъв. Искам да намеря онази пожарна, by the way. Наистина искам да карам пожарната. Само за нея мисля. Let's take a look at what's going on. Откъде взехме тази кола? Ето каяко доставки правят. Either these customers are serious soup lovers, or I think we found our middleman. Car 11 King to KGPL. Car 11 King, go ahead. I'm requesting assistance in a B-wagon at 20th Century Markets, 1558 North Highland. Numerous narcotic suspects. Code 2 only, no sirens. 11K, roger. Okay. Cavalry should be here any minute. Okay, ами... викнахме подкрепление. Ей, добре бе, направи го по-очевидно, бътле. Chill out! Ама чакай, ние не влизаме или аз ли ще разследваме? Ние направо натягаме акция. Гелево, всички на земята! Всички на земята! I'll take
take my chances. Ще опитам. Кача! Шефе! Това беше като ще опитам. Какво ще опиташ, бе? Вали пиштака, вали пиштака! Да го спашим, да стрелнем. Трябва да му скоча. Такъл! Такъл! О, баща е бордюра. Айде, Рябчо, сега за какво се разбяга? I'd say he's got about half a can left. I guess that makes me a pessimist. Добре, пакет ще трябва. Е, си го прибра в джоба. Can't take me in. Take you in? Be glad he didn't shoot you. I wouldn't have chased you. If it was up to me, you'd be talking out of a hole in the back of your head. I want information. Senor, I would like to help you. But I got a family in Mexico I have to provide for. Mexico, Mexico. And my compadres are very unreasonable. Your compadres? Turn out your pockets. Бръщи джубовете. Бате си, сребърна монета ли е? Сребърна монета ли е? Хванах ви. I need to make a deal. I need guarantees. You have identification? Лична карта? Sanchez Erto. Sanchez. Mexican. Tijuana address. Tijuana. Tijuana, Tijuana. Добре, ми я да взема тук един долар раз. Взимай, взимай, направо пъхи в джоба. Окей, okay, добре. Няколко долара. Значи, този магазин или хората много обичат супа, или... You give me information and I won't give you to immigration. Казва информация или няма да те... Знаеш ли кой е EJ? Това е човекът с най-много доставки, които реално доставки са с кеновете, с кос. Give me EJ, the driver bringing in the shipments, or I'll make you for it. I run the shop. That's all I do. Държа този магазин. Пич, мисля, че ме лъжеш, е така. Tell me the goddamn truth. И мога ти го докажа. You are in this with the others. I told you I know them. I told you my family is at risk. What makes me part of their gang? Пича беше, да, стават някакви неща, ама аз не съм с тях. Тогава защо имаш такава монета като другите? Серджио. You have a silver dollar, Erto, just like Juan. I'm sure Ernesto and the rest have them as well. The silver dollars are his mark. Whose? Give me a name. None of us are allowed to see him. Никой не го е виждал. His creatures carry his orders to us. If I gave you his name, I would be buried alongside my wife and children. If you don't give us something, you will rot in jail while your family starves on the street. Ernesto Juarez. Ernesto tonight Juarez. At 1 a.m. AJ. He's bringing the truck into the soup factory. До вечер един през нощта идва с камиона. Please help me, sir. Тогава ще товарят материала. Ernesto can be very cruel. Помогнете ми, Ernesto може да бъде голям гадняр. Значи този Ernesto Juarez им раздава тези монети и реално те работят за него. Той е някакъв... Или пък чакай. Той ли ги раздава ли човека, който никой не го е виждал? То да не би да ме излъга първи, след това да каза истината. Няма значение, до вечера в 1 часа. Явно ще правим засада. Я да видим повече за тия Tell me about the soup can. Доставки. The soup is very popular, as you can see. Кажи им повече за консервите. Както виждаш, консервите са много... Абе, брат, смешно ли ти е, бе? The real funny wise guy. You want to try saying that again with no teeth? I get a delivery at 7:30 every other day from the factory. 7:30 всеки други ден. Хуан и Джордж Крус, двамата брати, от които един вече е мъртъв. We know about Jorge and Juan. Кажеш за тях? Tell us how you know the Cruz boys. Ernesto put together this thing. He brought in Juan, Juan brought in Jorge. Добре, Ернесто организира това всичкото. Добре, продължавай да пееш. Continue. I was already here. Ernesto knows I'm illegal, so he threatened to report me if I didn't help. And the money is good. The gringos and the gringas, they love the reefer. And I didn't want to have to leave and start reefer again. Reefer madness! You're breaking my heart. Okay, ами... You're under arrest, Erto. Това са го накарали да работи. I'll speak to the DA and see if you will agree to not. Иначе реално няма избор на друга работа. That's the best I can do. Okay.
Добре, поне знаем, че до вечера в 1 часа идва камион с доставки, който ще бъде натоварен със специалните супи, не просто с супи. Окей, какво правим са? Какво правим са? 10 PM, 3 часа до екшена. Или 3 минути. В повечето игри часовете са минути. Калифорния. Freddy said they were moving 50 pounds a week. That's a lot of soup cans. I think this is an interstate operation. Moving dope around the country to selected grasshoppers. Local weed gets distributed in the usual way, through Pachuco street punks. Someone must know something about this drug baron character. Here they come. Let him unload the goods first. Now, let's get him. Let's get him, let's get him! Oh! Мале, колко? А, окей. Нападаме фабриката! Штурм, штурм, штурм! Уху! Хайде, бейби! Никой да не мърда! Ей, мога ли да отида отзад? Или трябва от тук? Май трябва от тук, между другото. Ей, да видим, тук отзад остава. Не, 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 не. Само ще забавя, тук трябва да влезем. Дай му! Son of a bitch! После камък, ножица, хартия, кой ще плаща? О, ес, наистина е малко екшен, хора. Тази игра буквално екшен е толкова малко, че когато дойде екшен, вие сте толкова ексайтът и искате да го играете, като хората не искате да свършва. А, опа, чакай, чакай, чакай. О, на другия етаж, явно са отзад. Чакай, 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 брат. Тук на долния етаж ни показва на минимапа. Ето тук трябва да влезем. Yes! LAPD, put your hands where we can see them. О, има хора. Давай, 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 давай. О, не, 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 не. Дай, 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 да вземе Томито, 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 Томито ми. Пази ми гърба! О, е! Хайде, бейби! Един долу, а не, не е долу. Ай, ти си голям късметлия. Добре, има колко? Един, двама, трима, четирима, шест човека! Трябва да изляза, не знам колко мога да понеса без да умра. Ооо! Долу! Пъдете ме от тия вдясно! Три часа, три часа, три часа! Поне моите... Вау! А не, бай, полицай! Ей, там има някой. Има някой, е там. Давай, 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 направо. Ей! Така, направо се качвам. О, един е долу. Един е ето за този кашон, другият е... Чао! Лами бе, лами бе. Ти какво оръжие имаш? Бих ли да гръмна някой с друго оръжие? Опа, вау! Той е с пиштак. Дали пиштак сме си го хвърлили тук? Не, май, изчезна. О, стига толкова циркове! Има пиштак тук, вижте, има пиштак. Иха да го взема. Не, не, не! Не спях. А по-добър, колкото да умра. Пичай. Окей. Предполагам, тук не става нищо, освен пакетиране на здравословна супа. И то веганска, с... Или даже без никаква захар. Леци. По-скоро не. Детективс. Found something here you probably want to see. Намерих нещо, което искате да видите. Let's get it. Ето аз го убих тука. То ли? Ей, деде. Не бе, не му бърки в носа. И без това не мога да се види нищо от толкова много косми. Вземи е това. Не, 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 стига! Това е гнусно! Е, това е друга. Е, тук, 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 тук. Море от трева. Премиера. Добре. Хубаво е, че харесваш театъра.
Но нека да видим ето тук. Тихуана, Мексико. Tijuana address. We should see what the federales have on it. Добре. Той е от Тихуана, окей. Това ли искахте да видя? Господин патрулиращ полицай! И чакай, аз не му видях. Ризата не вярвам да има отвътре джоб. Ей, шапката ми. Кое е това? Вау. Воу! At the very minimum another 50 pounds. Минимум 50 паунда. Толкова ли е, бе? Добре. Добре, че не отидох отзад, както виждате, портата е затворена. Нямаше да мога да вляза тук и да им направя засада. Тук да се цъкне нещо, изглежда не. Готин часовник. Само за менеджери. Аз съм новия менеджер в този склад. Ма не мога да вляза, защото няма златна дръжка. Може да отваряме вратите само вратите, които имат златна дръжка, ако се чуете, защо го повтарям това, но... Да. Ако няма златна брава... We ain't getting there! Ама какво ли ще има в тези кашони? Добре. Не губим този. Ей, държи нещо. Хей, набарава кинтата. Прибирай, брат, прибирай, прибирай, прибирай. Прибирай, бе, човек. Ааа, чакай, ма имаше нещо вътре. Просто камерата издара някакъв звук. Ето, вътре, вътре, вътре. $1000 here. А, не. Това са към $1000. Сребърна монетка! Yet another silver dollar. Добре, кой ги раздава тия? Бе, искам и аз една... Не, не искам. Няма ли някакви данни? Кой е този? Стига де. А, не, не става. Окей. Едно бързо кръгче. Там горе по стълбите. Май там не би трябвало да има нещо. Тук долу нещо изпускам. Хоп. Джаб, джаб, джаб. Високо е, да! Ау, ето какво иска да видя! В ръката на този пич има още една монета. Доки е, явно всеки има по една такава. Phelps, Earl. Looks like quite a bloodbath. Кървава баня. Drugs and money. What else? Speaking of money. Наркотици и пари. Where did that roll go? I picked it up for safekeeping. The department owes me 50. Ray. I have another 2 coins for you. Great. I've got something to show you. It's all set up on the table over here. There. Take a look at these coins you've been collecting. Я вижте, ние сме събрали. There are letters cut into each coin, along with not legal tender. Not legal tender. Those are Morgan silver dollars from the 20s. They were removed from circulation and sent for disposal. A number of smelters around the country had the contract. Look at them together. Can you work out what it says? Добре, ако ги наместим, ще стане нещо. Знаете ли? Макагай. Това няма ли да стане? Ей, това, което намерихме там на лището. Е това Масангкай. Я да видим.
Да, това е човек, сериозно ли? Така. Ма, санг. А, не, горе. Не, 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 не. О, хора, как се мести това? Аха. Не, чакай. Оп, чакай, чакай, чакай. Това го дай надолу. Остави го тука, просто го... Не! Остави го тука долу, просто го остави тука долу. It's so dumb! Масангай Метълс. Това е място, на което са направили... Направили... Самите монети. Метълс, може би... Завод за метал нещо. Дави адреса веднага. 1034 Vine Street, Hollywood. We'll finish up here. Vine Street, Hollywood. It's already been a long night, Phelps. Vinewood. See if you can talk them into giving themselves up. Опитайте се да ги накарате да се предадат. Окей, ми отиваме в тая компания за метали. Хайде, братали, няма повече работа. Тук усмърдях се на супа. До вечера съм на среща. Ай, няма да има време да се привлека през нас. Какво вони на супа? Цялото място вони! О, искам да взема този камион. Ако разбия портата... А, не работи така. Даже шапката ми мириш. Добре. Добре, тази кола не знам откъде дойде, между другото. Обаче е много яка. Масангай Медълс, бейби. Айде. Какво ще го остава този? Ау. It's your priority straight, Phelps. We're close to bringing in one of the biggest dope cases of the year and you're worrying about unsubstantial evidence? Бъгавите луки! Зажал с не. What the hell? Брат, минаваш през... стълбове огромни... дебели метални стълбове, а и имайки предвид колко солидно са строяли като цяло всичко през тези години, а не можеш да минеш през един храст. Много мразя такива неща в видеоигрите, просто това е двоен стандарт. Мога да мина през тази палма. Open your eyes. Не очаквах да мина, това не е хит. Айде стига, айде сериозно. Ей! Locked. We need another way in. Изглежда доста изоставено и крипи местенце. Накъде има откъде ще можем да влезем? Можем някъде отзад? Да взема да разбия тази врата. А, айде да направим едно кръгче просто. Пича каза, ще нека да намерим друго място, не ми каза да разбие вратата, така че... Да пробваме ето от... Пич, изкара ми какъва! Пич, който живее в кашон. В шкаф по-скоро. Е, това е сградата, ама... Не става. Че, какво? Част на собственост? Преминаващите ще бъдат един вид съдени. Закона ще ги търси. Аз съм закона, скъпа! Къде се увъртях, бе? Окей, dead end. Ако ме е страх някой да не вземе да ми направи засада от тук. Но тая си по тия алейки май не е много препоръчително. Ух, ако мога да взема камион и да разбия портите, дали ще стане?
You gotta be kidding me. We're driving this? Да, това ще карам. Аре, мокви или ще ходиш пеша? Ама всъщност, тук да ти кажа, дали ще ходиш пеша или ще се води с това майче едно и също. Окей! Уу, това няма спирачки. Ей, какво е това, бе? Това е бездомника. Сори! Добре, имаме малко проблеми с мисията. Оу, ей, тук къде да влезем? Вижте ли го този лук? Принципно можем да се катерим по тези. Добре, че го видях. Щях да ходя да пробвам да тръскам тази порта, камиона щеше да гръмне, нищо нямаше да стане. Нека да видим, тук от някъде отгоре, отворен прозорец или да щупа някой. Та врата няма как да се отвори, със сигурност не се отваря. А тука, вау. Оу. Ето го. Идваш ли? Това е ръждиво, внимавай. Абе, това не беше ли отворено преди малко или просто текстурата се е бъгнала? Изглежда не работи. Някой говори тука. Още не ме знаят. Throw out the guns. Better. Hey. Е, да рамо, ченге! Ако ме гръмнеш, знаеш колко години ще лежиш, а? Може би още два живота след твоя. Който приключва много скоро, между другото. 3, 2, 1. Какво се случва тук, бе? Вау. Хихме, че нямам патрони. Give me the Tommy! I want the Tommy boy! Tommy boy, Tommy boy, Tommy boy! Yes! Стига, стига, стига. You okay? Всичко окей? Тук жица. Вау, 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 вау. Пич, нищо не виждам. Опа. Чакай, те гръмна, шеф. Помпа. О, не, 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 не! Дай ми тази пушка. Не, бро! Ей, така си играе. Поправим. Не искам оръжие. Искам да видя кой е отговорен за това. А, златна върба. Върба. Victor Sanders. You know this guy? I should have known. Of course I know Roy. Откъде го познаш това, бе? Roy and I have had an arrangement for many years. You're under arrest. Am I? We have a mountain of prima facie evidence, as well as the testimony. You'd be surprised how things have a habit of sorting themselves out.
evidence disappearing, witnesses that can't be found, policemen that forget. The impossible becomes probable when you have a client list like mine. Shut your mouth! Turn around and put your hands behind your back. Okay. Todo ne bio neka star kolega, ba. Working vice can be a thankless task, Phelps. But on behalf of the brass and the moms and dads and the concerned citizens, I'd like to commend you and your partner for smashing this dope ring. Reefer is almost as big a threat to the children of this city as communism. What about Sanders, Lieutenant? Leave Sanders to me, Phelps. The chief will be looking after that one personally. He will be brought to trial. Phelps, we are celebrating your success. Don't push your luck. Sanders is no longer your problem. То не е твой проблем. Абе, хора, то, който го хванахме, между другото, се познава с тия, да не взема да го пуснат сега. То повечето пъти така става. Марихуаната в този град е почти толкова голям проблем, колкото комунизма. Това ми хареса. Това беше една много готина мисия. Справихме се перфектно. Само където трябва да платим 5000 за повредените коли и 3000 за повредени стълбове, кофи за букулки, може би някой инак, на който сме минали през кашон или краката. Ако искате още от тази поредица, разследваме още по-готини, по-трудни, по... дълбоки случаи, да навлезем в още по-дълбоки води, може да оставите коментарче и разбира се да харесате видеото. Нека да си допием чая и ще се видим много скоро. А до тогава, както винаги, peace out! Чао, чао!